Людмила Рангелов, заместник-председател на Висшия адвокатски съвет. Знаете, че едно от исканията, които обяви президента и протестиращите на площада, е оставка не просто на правителството, но и на главния прокурор. Обединението на свободните адвокати се присъедини към призива на петте адвокатски колеги от страната за оставка на Иван Гешев. Те добавят и Данаил Кирилов, между другото. Добро утро и добре дошли. Добро утро. В началото аргументите, с които се включвате в тази ожесточена тема, главния прокурор, заради начина и това, което стана като влизане в президентството, или друга е причината да реагират адвокати? Това е повода. Причината е друга. Причината е, че от началото на своя мандат главният прокурор с публичните си изяви, според мен системно, според нас, според Висшия адвокатски съвет, системно погазва презумпцията за невиновност. Вярно е, че обществото има право на информация. Презумпцията за невиновност обаче, освен от специалните разпоредби на Конституцията, проистича до голяма степен и от едно от нейните основни начала. И то е защита на човешкото достоинство. Там е записано именно в основните начала на Конституцията, далече преди правото на информация, като базова ценност на обществото, е правото на човешко достоинство. Впрочем, в Конституцията на Федерална република Германия, член 1, алинея 1, първото изречение е човешкото достоинство. Адвокат Рангелов, до каква степен може да се изнася информация за даден казус, за дадено обвинение? Защото прокуратурата пък се уповава на обществения интерес. Тоест, къде е границата, която не бива прекрачва, за да не размиваме тази граница? Тя е достатъчно ясно очертана в една директива на Европейския парламент и Съвета на Европа, именно с такъв предмет на уреждане, да бъде ограничено нарушаването на презумпцията за невиновност. И там са определени и изисквания към публичното говорене за вината на определени лица. Можете ли това да дадете конкретен пример обаче? Хората да го разберат с конкретен пример. Къде според вас е дадена повече информация, отколкото трябва? Или избирателна информация. Повече информация, например, включително се даде и вчера по повод на документи, които са намерени в кабинета, предполагам, на един от съветниците на президента. Намерени са някакви документи, които той не трябвало да притежава. Това престъпление ли е? Някой каза ли дали това е престъпление? И въобще престъпление ли е? И въобще притежаването на копия от този или онзи документ престъпление ли е? Преди това с прословутите вече до смешност, така да се каже, чатове. Там се говорят различни неща. Ебо Боков и Пламен Узунов. Да, да. Престъпление ли е? Какво престъпление е? Информация, която се поднася като едно внушение, че това са страхотни престъпления, засягащи националната сигурност, устоите на държавата и какво ли още не. А не е така. Вярно ли е, че адвокати обмислят да се откажат да участват във всички фази на съдебния процес, нещо като адвокатска национална стачка, и да блокират правосъдието? Просто да не участват, да оставят само прокуратурата. Сега, да влиза. Тук ще взема отношение извън качеството си на заместник-председател на Висшия адвокатски съвет. Това е вярно. Аз лично бих се присъединил към една такава идея, защото тя ще върне в съзнанието на институциите и на обществото важността на адвокатската професия. А като правов ред, какво ще означава да има в съдебна зала само прокурор ли? Не е възможно каквато и да е наказателна процедура, няма да има процедури, да тече без участието на адвокат. От кога и колко хора го мислят да го правят това? Това е една идея, която все повече така набира поддръжници, но осъществяването ѝ е невъзможно, защото
Ние сме 14 000 адвокати. Няма... Това означава да останете без доходи за известен период от време. Разбира се. Трудно е да го направите. Теоретично, ако разсъждаваме, че е възможен един двуседмичен протест на всички адвокати, без изключение, това ще бъде много сериозен знак. Всички ще разберат. Европейска държава, всички ще разберат, че без адвокатите правосъдие не може да съществува. Това е тотален блокаж на практика. Така е, това е тотален блокаж. Но не е възможно, защото изглежда невероятно 14 000 човека да мислят по един и същи начин. А как посрещате обаче, вие виждате напрежението от прокуратурата, казаха, че президента с неговите изказвания се е наредил до черепа, това е цитат, и има такива сериозни обвинения за намеса в тяхната независимост на прокуратурата. Тоест има и контрааргументи. Сега президента има, освен качеството на президент, има и качеството на гражданин. Има право на реакция. Много голяма част от обществото не харесва това, което прави прокуратурата и по-скоро начина, по който го прави. Тоест, по-скоро начина? По-скоро начина, не... по който го прави, да. Сами по какъв себе си... е начина? Какъв е начина? Начина е как го описвате? Опозоряващ лицата, срещу които са насочени действията на прокуратурата, на една фаза от разследването, където това е недопустимо да се случва. В този смисъл... където лицата не са виновни. Виждате ли вие грешка в действията на прокуратурата с влизането на Дондуков 2? Да, определено. Тази показност, бих казал не показност, тази бруталност, с която това беше направено. Тази демонстрация на сила, на права, няма как да бъде прието. И това всъщност е повода. Казах, че причината е друга, но повода и за протестите беше взет именно от това поведение на прокуратурата. Аз определено не разбирам какъв точно проблем на главния прокурор е президентът, още от първия ден започна да го атакува по всички възможни начини. Не разбирам. Всяка нация заслужава съдебна система, която е надпартийна и подвластна на върховенството на закона. Ние, казват от Американското посолство вчера, подкрепяме българския народ, стремежа му за повишаване на доверието в демократичната система и насърчаване на върховенството на закона в България. Последното изречение е: никой не е над закона. Как го тълкувате това? Това е буквално. Директно ли наистина или е така? Просто нормална такава това е, реакция, която... Това е принцип на всички цивилизовани държави. Наистина никой не е над закона. Когато обаче закона се прилага така, както е разписан. Въпросът е, казва ли ни нещо Американското посолство с тези думи? Конкретно послание? Дали заема някаква... Да. Дали е призив? Да. Позиция? Или не? Не бих казал, че е призив. Това е именно една позиция, която може да се разчита в равна степен насочена към всички участници, ако може така да се каже, в това противостояние, което в момента се наблюдава. Благодарим ви много за този разговор. Ние продължаваме темата с друг.